великденско. Великденска изненада. Виждам кожунака най-отгоре. Има от всичко по-малко. Дано сме ви зарадвали за Великден. Вашето детенце е болничко? Да. 100% тълки. А как се справяте с... Трудно. Държавата нали помага много и трудно. Аз обичам да помагам и това нещо ме кара да се чувствам много щастлива, въпреки че след това ми става много мъчно. Може би по някакъв начин с този жест те виждат, че има някакви добри хора, които мислят за тях. И може би самия жест им помага да от тук нататък да имат, да бъде жива надеждата, че може да се случи нещо хубаво и нещо добро.